Здравейте, деца! Аз съм Ради от Кицуне Академи. И днес ще научим какво е Коледа. Коледа е празник, на който семейството се събира заедно. Украсяваме елхата с играчки и лампички, пеем песни и ядем вкусни сладкиши. Децата получават подаръци от дядо Коледа и всички се радват и се обичат. А сега ще ви разкажа историята на празникът Коледа. Коледа е празник, който отбелязва раждането на Исус Христос преди много години. Той се празнува от християните по цял свят. С времето хората започнали да украсяват елхи, да пеят коледни песни и да си разменят подаръци, за да покажат любов и доброта един към друг. Всички ние украсяваме елха за Коледа. Но защо наистина го правим? Преди много години хората започнали да украсяват дървета за празника Коледа. И в един момент украсените елхи станали символ на празника на много места. Украсената елха носи радост и весело настроение. Лампичките, играчките и гирляндите правят Коледа магическа и вълшебна за всички. Погледнете екрана. На екрана имаме коледни меденки във формата на сладки човечета. Коледните меденки са специални сладки за Коледа. Правят се във формата на човечета, елхи, звезди, животни и всякакви други форми. Те се украсяват с цветна глазура. Носят празнично настроение и вкусна радост за всички. В България също правим масленки във формички на луна, звезда, сърце и други забавни форми. А сега, любимият на всички – дядо Коледа. Кой е дядо Коледа? Дядо Коледа е добрият старец, който носи подаръци на децата за Коледа. Той има бяла брада, червен костюм и шапка. Кара шейна, теглена от елени и раздава подаръци на добрите деца по целия свят в нощта на Коледа. В България децата му пишат писма и с нетърпение го очакват под елхата. Как се придвижва дядо Коледа? Дядо Коледа пътува с магическа шейна, теглена от 9 вълшебни елени. Виксен, Денсър, Комета, Купидон, Донър, Дашер, Блицен, Пренсър и, разбира се, Рудолф със светещия червен нос. С помощта на магията шейната може да лети и само за една нощ дядо Коледа минава през хиляди домове, за да остави подаръци на всички послушни деца. А как да приветстваме дядо Коледа? В навечерието на Бъдни вечер всички очакваме с нетърпение дядо Коледа да дойде през нощта и да ни остави подарък. Децата в България и в много други страни оставят за дядо Коледа мляко и бисквитки или пък други сладки, за да му благодарят и да му дадат нещо вкусно след дългото му пътуване. Ако на сутринта видим трохии и очевидно някой е ял от бисквитките, значи дядо Коледа непременно е идвал и през нощта е оставил подаръците ни. Редно е да споменем и сладките помагачи на дядо Коледа. Това са коледните елфи. Коледните елфи са малки, весели помощници на дядо Коледа. Те живеят на Северния полюс и му помагат да приготвя подаръците за децата. Те майсторят играчки, опаковат ги и се грижат всичко да е готово за Коледа. Те са трудолюбиви, весели и обичат да украсяват работилницата с лампички и гирлянди. Коледа е магическо време, когато всички сме добри, споделяме с другите и обичаме семейството и приятелите си. Празникът ни учи да се радваме заедно, да се усмихваме и да правим света около нас по-топъл и по-весел. Деца,
Пожелавам ви тази Коледа да получите най-хубавите подаръци. Весела Коледа и очаквайте дядо Коледа!